Специална новогодишна екскурзионна програма на Емералд и от Египет в Шарм ел-Шейх. Нашето предложение за 1 януари е екскурзията Златна пустиня екосафари. Започва с джип сафари, което ще ви отведе до Гранитният каньон. Там, в пешеходна разходка от 15 минути, ще се насладите на този природен феномен. Ще карате сноуборд в пясъчните дюни, 2-3 обиколки. Ще се докоснете до находящите се само на Синай, Мангарови гори. 10 минути ще се чувствате като бедуини, яздейки камила в пустинята, а истински бедуини ще ви нагостят с хляб, черен мед и сирене. Ще завършите с бедуинска вечеря. Бюфет от морски дарове, риба, калмари, скариди, ориз, сусамов сос и още ориенталски специалитети. Ще се забавлявате с шоуто Семсемия и ще наблюдавате звездите с телескоп.